Не знам сега, започна пак разговора вече преди да сме обявили кой е в студиото. Защото аз няма как... Да се съблека, професор Любомир Стойков, бяхме се разбрали с вас, като идвате в това студио, или с мъже, или с по-грознички жени. Защо така пак идвате сега с тази прекрасна дама в света? Е, ще ми извините. Това. Заслужава се. Пък има и новини. Представям ви Веселка Крачунова, дизайнер. Мисля, че в навечерието на нещо много интересно, което предстои за вас. Точно така. Избързвам ли с разговора на това какво ще се случи утре? Или баш сега му е времето? Мисля, че точно тук му е място. Паснахме се на място сега. Разкажете ни. Всъщност, утре предстои едно голямо представяне на моята модна марка, която се казва VHK Fashion. Ще покажем на публиката ни, която отдавна съществува, не е съвсем нова, ще покажем на публиката ни трите линии на модния бранд VHK Fashion. Ще представим онлайн магазина на VHK Fashion и нещо не на последно място, много важно, ще представим лицето за 2014 година на VHK Fashion и това вече не е тайна, това е... Ако още веднъж кажем, нали, новата марка, която не се е появила, ма ако я кажем още веднъж, може и да ни набият. Добре. Ние вече от тук нататък ще викаме онази марка, която като видиш Елен Колева и трябва да се сетиш за нея. Нали? Добре, съгласна съм. Как се спря на Елен Колева? Защото тя е, както носи една елегантност, така е и познато лице с своята своенравност, характер, леко оперничева. Ами всъщност не бих казала, че Елен е оперничева. Елен просто е жена с характер. Елен е амбициозна млада дама, която носи в себе си хъс и го носи с достоинство при това. И тя е олицетворение на моята модна марка. Страхотно. Аз правя мода за жените, които са с амбиция, с желание за развитие, с усет към живота, с класа. И това е Елен Колева. Виждане. Аз мисля, че избора на Елен е много подходящ по няколко причини. От една страна, тя е, и това е съвсем логично, много артистична, мимикрира в най-хубавия смисъл на тази дума. Освен това, тя пасва на концепцията на Веселка Крачунова, която е свързана с предлагането на една линия, която реставрира самочувствието на съвременната жена. Някои ще го нарекат неокласика, други ще го нарекат ретрошик, трети ще кажат един по-голям, по-отчетлив стремеж към изисканост. Разбира се, това е една от линиите. Има още няколко. Кежуал, всекидневната, травелър за пътешествие. Но това, което е особено характерно за Елен, е, че тя се превъплащава и че всъщност най-добрият тест да разбереш дали едно лице е подходящо за модна къща или за линия, е доколко то усвоява по естествен начин ценностите. А в случая те си пасват взаимно. Имам предвид модата и Елен. Елегантно е много. Това, което виждаме, е изключително елегантно, предизвикателно дори за така, за зимно мърлявата София. Нали? Това да отидеш с едно такова прекрасно бяло, това палто ли е? Или е да, това е олекотен вариант на палто, манто. И това е една рокля, която би могла да се носи 4 сезона. Много зависи. Разбира се, че ако навън е минус 20 градуса, няма да се разхождате с тази рокля. Знаеш ли какво прекрасно много ми харесва в тази рокля, което е точно това, което е познато на нашите зрители като Елен Колева. Тази рокля може да се носи